Случвало ли ви се да оцветявате карта и да се чудите? Колко цвята са ми нужни, за да съм сигурен, че две съседни държави нямат един и същи цвят? Оказва се, че са ви нужни само 4. Точно така. Нека ви запозная с теоремата за 4 цвята. Представете си, че имате карта с много държави. Теоремата за 4 цвята гласи, че можете да оцветите тази карта, използвайки не повече от 4 цвята, като се уверите, че две съседни държави нямат един и същи цвят. Звучи просто, нали? Но пътят към доказването на тази теорема съвсем не е бил прост. През 1852 един математик на име Франсис Гътри забелязва този странен модел. Той установява, че 4 цвята винаги са били достатъчни, за да оцвети всяка карта, която е рисувал. Очарован, той предлага тази идея, но доказването й се превръща в монументална задача, която отнема повече от век, за да бъде решена. Пренасяме се в 1976 година. Двама математици, Кенет Апел и Волфганг Хакен, се заемат с това предизвикателство. Те използват компютър, за да им помогне да разбият кода, което е доста спорно за времето си. Но познайте, те успяват. Теоремата за 4 цвята е окончателно потвърдена. Тази теорема не е просто любопитен математически факт. Тя има и практически приложения. Използва се в програмирането и решаването на задачи за планиране, в разработването на компютърни алгоритми, дори в създаването на художествени модели, наречени фризове. Красотата на теоремата се крие в нейната простота и в широкия спектър от приложения. Така че следващия път, когато оцветявате карта и организирате нещо сложно, спомнете си за силата на 4 цвята. От картите до математиката и компютрите, теоремата за 4 цвята е блестящ пример за това, как един прост въпрос може да доведе до дълбоки открития. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да харесате, да се абонирате и да натиснете камбанката за още вълнуващи математически знания. До следващия път, продължавайте да изследвате пъстрия свят на математиката.